Ръфак студио, Такси протест 2026. Леко едно око, Мистер Боби Рап, BND, PSC, Плевенско крю, Mad Dogs, Scratch без изходица, леко едно око, Мистер Боби Рап, Боката, BL, Motherfucker. Прекланям се пред всеки, който се облава, вдигне никакви с любов да създава музика реална, красива натурална, с авторска идея на базата на нея. За това ще пея, душата ще е сгея. Голям поклон от мен и моите събратя, със всеки точен степо не спирам думи клатя. Респект с главно Р, желая да ви пратя за истинската музика, раздавам се изцяло. Когато тя звучи, сърцето ми е спряло. Респекта е за хората, не спиращи творещи, скупеещите мисли за мелодии и горящи. Създавайте с любов, живота е суров, с увереност порете, реални останете. Прекланя се пред всеки, с чест и от сърце, и нека кръгозора здраво да се разтрасе. Поздрави за всички, които участват в този MC Contest 2026. Уважение за Refrain Studio. Нека спечели най-добрия. Важно е участието, не е важно победата, но все пак се струва да се борите за нея, защото наградите са супер яки. Рима в конвой, играта няма край. Усещаш пипалата, микрофона я подай. Отборът с мене на линия, с тази петолиния. Разбиваме се с ритъм, с мелодията скитам. Тия си отбора козирувам по традиция. Отново пак зелена е моята позиция. На сцената се скрито, това е прословуто. Спири кос истерия и ати суеверия. Мозъкът ти пак е на ритъма чирак. Отново с мерак, вдигам черен флаг. Мистер Боби рими дробите, позор с тях се зоби. А ритъма отново, слагам му окови. Ако харесва този бит, дигни ръцете и двете. Искам да ви чуя, подскочете. Кажете, кажете, I love you, ако си от нашото крю. Поздравя всички, смейте се, забавлявайте се, бъдете благородни хора, обичайте се, уважавайте се. Бъдете истински, борете се за хип-хоп културата в България, за рапа в България, за рапа на български език. Ставам сутринта с страховка в глава, спортих вечерта, пак сме пили 10 в мъгла. Кандидатствах за работа, не ме да задиха, живота ме тушил като борец да те пиха. Кинтите свършиха, джобът ти стана вкъщи, като влизах и ставаше къвга. Забедах така отбора всичко това, присъждаха на мене всяка една вина. Тръгвам по задачи и навсякъде закъснях. От този факт не ми беше хит, но не къснях. Онемях като видях, че хладилника е празен и кот не си намерих, трябваше да бъда смазан. Не се смазаха, си казах и ще ми